Поздравявам училище Антон Страшимиров с неговата 50 годишнина. Поздравявам не само ръководството, учителите, учениците и всички, които се грижат за това училището да е винаги приветливо и чисто. Поздравявам ги, но не само тях. Поздравявам и всички, които някога са учили тук. Защото училището се състои не само от тия, които сега са там, но и от тези, от всички нас, които сме били там. Все едно като преподаватели или като ученици. Едно училище създава името си не само в днешния ден. Лицето на едно училище са всички, сме всички, които са минали през него. Всъщност, истината е, че оценяваме това, което сме получили в училище винаги по-късно. За съжаление, не винаги можем да се обърнем назад и да благодарим персонално на тези, които са били наши учители. Вярвайте ми, аз си спомням всеки един от тях. На много от тях бих искал да благодаря. Съжалявам, че не съм го направил, когато е трябвало. За сметка на това винаги може да кажем: ето това тук е моето училище. Благодаря му, обичам го. Това е мястото, където разбрах, че строгостта на учителите, защото по наше време учителите имаха възможността да бъдат и по-строги от сега, тогава разбрах, че тяхната строгост има за цел не да ни вкарва в рамки и да убива мечти, а точно обратното. Да ни направи достатъчно добри, за да постигаме нашите си мечти. Това училище е мястото, където аз създадох приятелства, които са живи до ден днешен. Така че, честит юбилей на моето училище, на нашето училище. Благодаря му и го обичам.